Здравейте! Намираме се на Бънаришка поляна. Днес е неделя, финален ден от състезанията. Очаква ни първия мач в слалома, в който ще имаме и българско участие, така че, както ви обещахме, тук сме до последно. Надяваме се, че това лошо време, в случай и дъжд вали, няма да повлияе много на добрите спускания и да очакваме едно много интересно състезание. Както виждате, трибуната отново е изпълнена до последно място и вчера беше така. Само след няколко минути започва първия ланч в слалома. Да пожелаем успех още веднъж на Алберт Попов и на всички добри състезатели за едно прекрасно състезание. Александър Син Олсен от Словения напълни на вчера бащава Юка с нас и човек, който направи своя дебют в група именно тук в Ванско. Ако ви имаме на бележна страна, десети Фабио Страна. Намираме се в медиа център на Бънаришка поляна. За огромно съжаление, слалома беше прекъснат, след като под номер 31 се пусна Били Майор от Англия. Това беше и последният състезател, на който беше допуснато да се пусне по трасето. Поради лошо време, то беше прекъснато и за съжаление и втория мач беше отказан, така че състезанието е анулирано, времената вече не се зачитат. Това се случва. Както знаете, планините са непредсказуеми. За огромно съжаление, голяма маса фенове очакваше добро представяне на българи на Алберт Попов, но това ще се случи някой следващ старт, така че много разочароващо в момента, но същевременно ние го подкрепяме и му желаем всичко най-добро в оставащите 4 кръга до финала на тази годишното състезание по ФИС слалом алпийски дисциплини. От Банско, Александър Димитров.